Уважаеми зрители, представям ви последния влак с електричка или така познатите в ЖП средите чамуги 26203 Шумен, Комунари Шумен. От утре, 18 по-скоро от тази вечер, 17 август 2026 година, пътническите влакове между Шумен и Горна Оряховица ще бъдат обслужвани от електрическо Дезиро. Дай Боже по-скоро пристигнат и някоя друга Шкода или Алстом. Ще ви я покажа и отвън. Възможно най-надрасканата, най-обрисуваната, но да я увековечим.